Да, сега ще прескочи един корен и ще слече газа. Е с този волант, да? Сега ще слече предницата, дай спокойно. Вече няма къде да одиш. Давай. Давай така. Малко ляв. Не. Малко ляв. Айде, давай. Ай, горе. Дай, не спери, бе. Бе, бегай си. Чакай. Абе, няма падне газ. Вече е паднала. Вижда ли мога да тръгнеш, ако не е осигуровка? Давай газ, бе, оттръгна. Може ли да държиш да снимаш? Да. Давай. Давай, не стигна, да е Не, стига. Ще спре в дървета са. Абе, ти мене не ме мисли, бе. Не, бе. Кай, стой, бе. Ето, мръзнак. Тук добре ли? Ляв и назад. Няма да паднеш, имаш въже. Не, бе, слушай, тук вече се подпира, няма проблеми. този волан леко, давай. Няма, бе, ще го слече в дървото. Не го слече, бе, давай още малко газ. Връзвайте да го изтеглим. Дай малко газ, бе. Бърши, лебеците ми дърпай да си кой. Добре. Аре, гад си там, сега ще се обърнем. Кадо, дай ни... Защо не тръгнеш лекичко, ще го подпре, отстрани го толкова. Сигурно не ще да го опира. Варианта на ръка на меча. На ръка. Не, един колан за който скипни и веднъж се натам. Не стане. С лебешка ще го направим. Тук. Не го отвръзвай. Тиша, не. Не отвръзвай. Не. Не. Какво? Вършме френдъл. Колана леко. Колана френдъл много леко. Как, какво е? Да. Има колана и там трябва да има колана леко. Той ще трябва да се шкият, трябва да има колана. Тя биш колана леко? Снимам. Аз в момента снимам. Има ли колан в Кият? Има, да. Ай, го колан, бе. Сега. И дай го това. Няма дай прекъсвач. Дай прекъсвач.